Животът ни е пътепис, думи върху лист, Цизара и Дис ви подготвят звучен сюрприз. Чупиме преградите на старите и младите, на белите и черните, на силните и слабите. Когато музата ме посети и си каже тази е, ще чакам следващата ей така за разнообразие. Луната ни на фазия, слънцето също, смеем се по цял ден, то ни е присъщо. Модерен свят от модерни хора, дали е нужно да е толкова пъстро? На филма ти сам ли си режисера? За мисленето твърде много, никога не става късно. Модерен свят от модерни хора, дали е лошо да е толкова пъстро? На филма ти сам ли си режисера? Турен си да станеш никога, за тебе не е късно. Отново зле, борба срещу невидима сила. В творба след три дръпки жожа ба, земята май се наклонила. А турба с динамит добре разклатена, далече запратена, чака да паля фитила. Състояние след състояние сменям, сам със себе си опит обменям. Първо режисор, после актьор, след това на филма дубльор. И накрая зрител с римите събрани на сбор. И как спека няма да ме гони, в живот на филмова лента, в живот на рента. 100% навън е комедия, можеш да ме разсмее. Кой знае да каже изхода къде? Няма, няма, няма край с мисъл да си правим. Под си искаме, но без тирена. Нужно ли е без необходимост да си траем? Нужно ли е да да спираме, да си мечтаем? Знаеш, право имаш да мислиш и да избираш, а не в собственият си филм да позираш. А мисленето твърде много никога не стига. Мигове на лища свобода от виша лига. До истината в себе си дали се приближаваш, или отново книгата с мемуари преиздаваш. Сегашно са печатъци от минали години и никой няма право за това да ни вини. В модата не виждам предпоставки за развитие и не говоря, когато нямам покритие. И апропо, въобще не ме вълнува. Нека като иска музиката, нека чува. Челюстите вече ни болят от стискане. Живота ще върви напред, ако го поискаме. Процес на мислене, как на нивата мутиката е нужна. Не на клюки бистрене, кеф или на халмото ни писане. Пътят сам избирам, защото имам избор. Текста е вода, а мисълта е непресъхващ извор. Течение ни води там, търсиме значение на музиката и за нас тя ще е решение. Използваме умение да придадеме страст. По-краси светът е, ако има и контраст. И щом от вас радостта строи докато ходите, няма начин да не подминавате незгодите. Модерен свят от модерни хора.